пауза. Се врачаме на последната точка от дневния ред, разгледуване на барани от физически и правни лица. На барани от Господи Камил Илиева, съдът ще прави сума от 24 и в помощ за пожарен помощ. Кой е за вака предложената сума? Много решение рака. Едно гласно, 9 гласа за на против няма въздържане. Второ баране за финансова помощ от господин Милев Ангелкович от селото Лешница, както на светла на Ангелкович, областна финансова помощ за лекуване на детето. Стоят одобри сума, се договори сума от 20 лева. Кой е за вака предложена сума? Много рака. Едногласно за, 9 гласа за на против няма въздържане. Относно традиционален петроденски турнир в мал футбол в село Бистрица, избирани 24-та година за допълнителни средства, стоят на община Демокапия се обучат за допълнителни средства от 10 000 лева. Кой е за вака положение си на много рака? Едногласно за, 9 гласа за, няма против няма въздържане. Относно на еднократна финансова помощ за сдружения, фундации, клубови, по odnos на баране за поддържуване на турнир за мал футбол, мала Гојана Добројица. Гојана Добројица от Демокапија. Одредите сума от 201 лева. Кој за вака предложената сума? Много лева. Едногласно, 9 гласа за няма против няма въздържане. Баране от Сдружение Света Петка за одржување на традиционалното на Света Петка во манастирот Света Петка во вредност 20 лева. Кој за вака предложената сума? Много лева. Едногласно, 9 гласа за няма против няма въздържане. Однос на господина Дмитрия Калисто за лекување и рехабилитација сума от 20 лева. Кој за вака предложената сума? Много лева. Едногласно, 9 гласа за няма против няма въздържане. Барање од жителите на село Дрен. Жителите от село Дрен има доставено барање до турска фирма Калтум за събирање на патот, односно патот от селото Прекратијаниот парк. Стојот даде задолжение да се задолжи фирмата Калтум да изврши санација на ошtetениот дел од патот од селото кон Прекратијаниот парк. Това беше и последното барање за правда седмицата. Посакам да имате приятен викенд. Благодарам почтувани граждани и бави се така са много приятели. За последното не изгласат. Да, се извинувам, само да гласа на однос на последната точка за фирмата Калтум. 9 гласа за, няма въздържани и няма против. Благодарам, ще